Ci pada muito. А? Ci pada muito. Não demora para ver. Кажи кога да будеш. Ще малко така интро да ставиме, да се види. Айде, че иде малко. Ajde, Hristos Voskres. Ajde. Ajde, Hristos Voskres. Ajde. Snimi nešto, snimi, ajde. Мале. Male, male. Твои рукава, мамбе. Така Hristos Не сам познат. Традиция. Друг има ли? Айде, друг пренесе с европейски. Ако има друг с европейско, да се късаме, нема шо. Може да се яде от европейски. Ще го изкъркаме. Пеле, нека си е, Пеле. Много си важен, от ти се оставиш водата, много си важен. Ай са, кажи ми тия какво ще, какво опасността не Еми, какво сме с железно, месецо едно. Месецо едно, Месец едно, ама они носят, да речем, 2 месеца и снесе 30 яйца. За 2 месеца, 2,5 толкова. 2 мм. Дивите, О, яле шампионо, значи. това е один от пика сигурно. Една година, войни му не е едно толкова така. Не само че е било. Европейско на корено, кръче на корено. Христос воскресе. Не сме се видели днеска, за много години. Айде, Джоки! Я tu на надпревар, айде. Има. Европейско имаш? Селе! Обично, Айде, обично, айде. Пале от него пика. Пале от него пика. Ajde, vadi. Nemoj to. Ajde. Не европейски. А, не европейски. Айде, вижте на Воскресе, айде за много години, здрави и оправия, а оно да дойде така. Айде. Ajde neke. Айде, бате. Абе, я че кажа на после. Ама ево да, аз кажал, листето му сликам, брати. Мора да е въмъровец. Мислиш ти. От Заев, какво се зна? Какво проева Заев? Заев много проева. Дайте обични яйца, айде. Има свечо гледа. Него най-вече. Дайте обично неко, айде. Ajde, Đo. Кому да е, Ajde, Hristos Jaz ga dočekувах и Igor не, Ванка. На Света Богданович го не dočekуваме да има него да маймичка да е. И браво, бе, Đo. Браво. Вади дух. Много бързо ти го а може как ти пика отвори в неделя. Привилегии. И баш на неделя. Привилегии. Луче, пале биде. Има пресни ерка заpravo sam. Ja sam na godina dočeo da vrataću. Ja sam spravim što mi Ама dobro видиш, може да Ама бе, а я за половина съм маленко за половина. Айде, осмелия се. Ajde. Не влизай, ajde, Hristos Voskres. Neće mi ljubče da го сложиш. Не бе, не го търне да се осъм. Lada go. Čekaj, ne begi. Ne begi. А, не е сега я гледам. Ти чо, не можеш да викаш, да си шо убеде? Он живе. Ti si bil pa do babi napikal. То бабамиране. Джоке, то ще го да не остане учител. Ей, дедеш с бащани за Скопие, че си имат Правилно, Ти не одеш за Скопие и ни преватва се яйца. Dobro, viš това дали интересно има такова състояние, и косне са. А, викам я са. 60 яйца е готово. Не, Вече не сте и познал. А може да се сме. Da si. Дебе кажи нещо, не се смей. Не го рекох така на лошо. Месец, я. Я да речу, я това, кое беше? Знаем, очи. Не, не газерам, немам. Добро. Цензурирано. Цензурно да го Има я със слабото. Ало. Джоке, послушай.
На мен здравото. Не го разсипал тук. А, Kad se pozdravite. Заедно одија по јајце надоле, што се кацаш. Не, не треба на Марио ти го дам. Средни яйца. Юре! Игнале! А, не може да се се види. Нека сте се за средни. Браво! Да стои. Браво! И се не е чули, Е, ти го дам, сам бак. Ја уште некој.